Здравейте, приятели! В предишното видео започнахме една поредица, в която разглеждаме италиански песни с женски имена. И на мен лично това ми носи огромно удоволствие да бъда посредник между едно толкова великолепно и всепризнато творчество от една страна, а от друга страна да общувам с мотивирани хора, целеустремени да разберат смисъла на посланието и езика. Връщайки се към темата за песните, нека да го кажа така. В тези песни жената е в центъра на света. Понякога е спомен, друг път е символ на любов. Често пъти е причина за конфликт или разочарование. Както и в предишната песен от поредицата, и в тази също ще срещнете естествени изрази, повторения, пример за употреба на езика в емоционални ситуации. Ако сте нетърпеливи да разберете заглавието, ще кажа, че на 9-то място в моята класация поставям песента Синьора Лия на Клаудио Балиони. Ето и един кратък контекст на песента. Изпълнителят и Клаудио Балиони е значим италиански автор. Неговите текстове често приличат на малки истории или сцени от филм. И Синьора Лия е точно такава песен. Тя описва една тиха, прокрадваща се семейна драма. Именно тук искам да разкажа накратко песента. Лия е омъжена жена. Тя е изневерила на съпруга си. В началото изглежда, че никой не знае за това, но постепенно тя започва да разбира, че е направила грешка. Лия осъзнава, че всъщност обича съпруга си. Проблемът е, че може би вече е твърде късно. Но това не е песен за драматичната сцена. Тук няма скандал, няма и обвинения. Историята се разказва чрез малки детайли от ежедневието. И именно това прави песента толкова интересна. Първите редове. Песента започва така. Синьора Лия стасера стай кон туо марито. Госпожо Лия, тази вечер си със съпруга си. Обръща се към нея на госпожо, за да покаже семейното й положение, но в същото време и говори на ти, защото това, което следва да й каже, е много лично и директно. Именно чрез този първи ред разбираме, че говорим за семейна ситуация. Но веднага след това идва следващия ред. Ста транкуиля ке нон са. Спокойно, той не знае. Тук вече се появява основният конфликт. Съпругът не знае за изневярата. На по-късен етап идва и осъзнаването на грешката. Това, което текстът казва «Мастасера кяй капито диамаре солю луи», но тази вечер ти разбра, че обичаш само него, това е ключовият момент. Лия осъзнава чувствата си, но това осъзнаване идва след грешката. В песента има един много силен ред. Lui legge il giornale e pensa a sé. Той чете вестника и мисли за себе си. Сцена от ежедневния живот, там където на мястото на днешното скролване по екраните на мобилните телефони в миналото имаше прелистване на страниците на вестник. Сцената казва почти всичко. Представете си вечер у дома, тишина, мъжът чете вестник, а между двамата има нещо неизказано. Тази тишина е всъщност истинската семейна драма. Чуваме също и думите «Синьора Лия стасера piangerai da sola», «Li hai negato anche il tuo cuore senza una parola». Буквално това означава «Госпожо Лия, тази вечер ще плачеш сама». Отказа му и сърцето си без нито една дума. По-нататъчните редове казват отново Ora che vorresti che parlasse un po' con te, lui legge il giornale e pensa a sé. Сега, когато би искала той да поговори с теб, той чете вестника и мисли за себе си. Това е най-известният образ от песента. Винаги, когато я слушам, това е сцената, която изниква пред очите ми. Един мъж, който седи и чете вестник. Нищо драматично не се случва, но между двамата има огромна дистанция. Този малък детайл показва колко силно може да бъде мълчанието в една връзка. Идва след няколко реда и рефренът. Синьора Лия, l'amore ti ha giocato. Госпожо Лия, любовта си е поиграла с теб. Тук има интересен глагол. Giocare, играя. Когато казваме l'amore ti ha giocato, идеята е, че любовта те е подвела или те е измамила. Сякаш човек си е мислил, че контролира ситуацията, но всъщност е бил част от една игра, която не разбира напълно. Sai che ci fai di un sogno mai avverato. Знаеш ли какво можеш да направиш с една мечта, която никога не се е сбъднала?
Сонио Майя Верато означава мечта, която никога не се е реализирала. Това може да се разбере по два начина. Може би Лия е мислила, че новата й любов ще я направи щастлива, но тази мечта не се е осъществила. Идва и празнотата след решението. Тя се откроява в един много тежък ред. Синьора Лия, се това и вия, нон троверай ниенте перте. Госпожо Лия, ако си тръгнеш, няма да намериш нищо за себе си. Това е почти предупреждение. Текстът казва, че когато човек разруши една връзка, не е сигурно дали ще намери нещо по-добро. Понякога остава просто празно пространство. В текста има и други много обикновени ежедневни действия, например лавай пияти, ашуга или визо. Измий чиниите и подсуши лицето си. Сякаш ежедневните действия стават част от емоционалната история. Животът продължава както обикновено, а не може би както е според представите на Лия. Усеща се нейното съжаление. Лия не е представена като злодей. Тя е човек, който е направил грешка и сега разбира последствията от това. Това прави песента много човешка. Тя показва, че любовта понякога се разбира едва когато е застрашена. Тази песен е много полезна за хора, които искат да учат италиански език, защото в нея има много разговорни изрази. Например, стай con tuo marito, ти си със съпруга си, ай капито, ти разбра, ай sbagliato, ти сгреши. Това са фрази, които се използват и в ежедневния език. Ако си представим тази песен като сцена, тя е много проста. Вечер в един дом, двама души са в една стая, но между тях има мълчание. Понякога най-големите конфликти не са в думите, а в това, което остава неизказано. Искам сега да разгледаме живота на тази песен в YouTube и на мен лично ми беше интересно да направя бърз преглед на стотиците коментари под песента, под оригиналната песен. Повечето от тях са на италиански. Дали слушайки те чуват позната ситуация? Какво всъщност прави песента толкова специална? Именно коментарите под песента показват как хората преживяват тази история. Много от тях не говорят само за музика, а за личен опит и за житейски ситуации. Например, един коментар казва: Molto triste ma bella, purtroppo possiamo vivere una vita e non possiamo sapere come sarebbero state le altre. Това означава много тъжна, но и красива песен. За съжаление можем да живеем само един живот и никога няма да разберем какви биха били другите. Да, песента не е само за изневяра или за вина, а за изборите, които правим в живота. Друг коментар пише: Sono cresciuto con questa meravigliosa canzone. Израснах с тази прекрасна песен. Това показва нещо характерно за италианската музика. Много от тези песни се слушат през поколенията и се превръщат почти в част от семейната памет. Друг казва: Chissà quante signora Лия. Кой знае колко госпожи Лия има. Защото песента вече не се отнася само за един човек. Тя се превръща в символ на много подобни истории. По-нататък се появяват и коментари. Quante signora Лия soffrono in questo silenzio. Колко госпожи Лия страдат в тази тишина. Тук пак не става дума за обвинение, а за описването на женския образ. Тя като объркана и сама. Има и коментар, в който човек разказва истинска история от живота си. Той казва, че познава жена, която е напуснала съпруга си и е била с друг мъж, но по-късно е съжалила за това. Понякога песните се превръщат в огледало на реални истински истории. Какво показват тези коментари всъщност? Ако погледнем всички тези реакции, виждаме няколко различни начина, по които хората разбират песента. Някои я виждат като история за вина, други като история за съжаление. Трети като размисъл за изборите в живота. И може би именно за това тази песен продължава да се слуша толкова години. Защото всеки може да види в нея своя собствена история. В следващото видео от поредицата ще разгледаме друга песен с женско име. И ще видим още един различен образ на жената в италианската музика.
Очаквам и вашите коментари. Нека тези, които са имали търпение да останат с мен до края на анализа ми, да участват и да направим италианската култура по-близка и по-познаваема и любопитна за нас. Знаете, че колкото повече човек носи познанието, толкова повече се задълбочава интереса. На повърхността остават само незаинтересованите. Благодаря ви, че изгледахте това видео с мен до края. Аз съм Майя и ви пожелавам до нови срещи.